па не се чистиш. Виж го, мирише на алкохол още сутринта, повече няма да идваш това, какво да правиш такива? Глупости още сутринта с ръки да го ходиш. Съм пиян бе, човек. Как да не си миришиш, бе? Стига съм да сеща и такова вънка и няма повече. Няма и за радио. Ще забраня да идваш тук. Аз ти Що пиш, що пиш? Това телефон няма и за радио. Кой телефон? Кой телефон? Деде го даде майка. Той ли? И какво става? Не мога да заредиш? Не, бари, обаче за мен няма за радио. Ще си купиш ли? Няма За какво ти? да купиш ръки, ще си купиш. Не го виж. Да. Ма заплати. Какво ще правиш? Трябва да го зареда. Те ли? Ма кой ти звъни? От работа звънят? А? Ма кой ти звъни? От някой звъни ли? Звънят ми полицаите, звънят ми всички, жена ми звъни. Да, всички. И полицаите? И От една Славка ми звъня и затворя. Те ли? От Почни общината? да се ти викам. От общината звънят? Вижте малумници викам. Вижте откачени хора, почни ме търсете. Добре. Почни ме търсете. Лапи ви тук. Ами от общината търсят ли те? Кое? От общината? Как няма? От репиото? Щом мразите лелите викам, затова че не мога да иска викам. И го иска. Да. Не ли вярно? Така е. Няма такива. Кажи сега, млади кюрпенца има ли? Има Е, какво лъжи? Сериозно ли, млади кюрпенца има ли? Има, бе. Преславя ги има, бе. Ама ти сега къде си сега ти? Оф. Всеки квартир имам. Само кърпенца на напки в квартирите. Къде бе? Питай, това при тебе е много младо момче има, дето кръстмата. Тъй? Той къде държите. Питай го, той Какво има? Четири какво има? 4 квартири или квартири? Кой е това? 4 квартири имам, само ламбатки имам, кърпенца. 18 тази годишност. 4 ламбатки има. Кюрпенца. Не са 4. Повече? 12 парчета са. Майко, 12 ги има. Хубави ли са поне? Хубави са. Ма те големи ли са на години? Или малки? 18 годишни. Те млади кюрпенца, бе. Ако имаш някой племени, да се жени къде. Ко викам? Колко аз викам? Да изкарам кабелата пия, викам, племеника ми не обича такива лампатки, викам. Така. Точно по въпроса. Ти като му каза, че ще изкараш кабела, той ко ти вика? Не. Гледата. Не е кайка. Няма страшно, вика. Ти каза ли му, че са с полицаите си едно? Много ще ги бие. Той знае ли, че са с полицаите си едно? Знае ми. Какво му каза? Каза ли му? Без пира, ръке ми да. Кой го е страх от това? Без парите, да. Ало. Какво стане? Дойде прищети то, дето продаде блока. Сега при мен. Майко, бати, дума, кие ламбатки се занимаваш, какво става, кай, и кръст да държи, без пари, кайка, без пари, ръке, пи, какво става с тебе, кайка? И аз съм маняк по жените, момче. Къде ме търсиш ти, бе, викам? Къде ме търсиш? Хора, бе, че не мога да кажа, аз който кажа, викам. Сега като звъня на полицайите, ще аз идват полицайите. Ма те не знаят, че ти си къде по-голяма работа от полицаите и от общината. Те са правят, бе. Но той не вярва. Ма ти каза ли му? Ти каза ли му? И като дойде полицайите, Стои, като гръмнат, а? падна стола, падна. Ай, стига. И падна. Падна стола. Майко. Викам на колегите, не го текачи. Той не ми чуш, той не спаса. Да. Значи колегите полицаи, какво ти викат? Да го закачаме ли? Ти кой каш? Не ти. Не го текачи. Той не е лош човек. Той не наш човек. Ти само го плашиш просто. Кой не го плаша? Той не пишете причай да го закачам сега. Нали? Няма смисъл, да, така е. Да местим тази ключка после на терасата. Да. Да свалите с димови дървета. Сега. Надолу в мазето, да. Успокой се Да, малко. пешка. Мога се мести. Не, тя е много тежка. Ти пък как ще го местиш после? Как ще го качиш горе? Ти чуваш се горе? Чак долу ще го местиш. Мазето бе, тук бе, на терасата бе. Само дърветата, кашона там, да измие терасата хубаво. Не знам, тя е тежка, с него няма да му сам. Не, са перемеси това. То така не става. Не е много тежка. Няма. Не е. Как ще ми... Тежка е, проведеш. Аз го местих, тя беше там, където седа той. Ма ти да го местиш от тук до тук. Как ще местиш? Неудобно. Трябва да сме 2-3 човека. Поне. С панкото. Не мога да минаваш, виж. Колко тясно място. Да, бе. Ще паним с пъни.
Него, виж какво става. Да, бе, няма зарядно, наистина. Виж, полицайите звънят. Сега полицайите звънят, Аз при себе, пизерас. Сега ми звъня. Цял ден ми звъня, цяла вечер. Ми звъня. Цяло елао ко место. После елао в съда. Да те карам ли в Испания? В Испания да отидем. Знаеш защо? Що? Не може да вземеш една полицейска кола да отидем в Испания. Има там една жена. Дето искам да ga взема една жена има. Отиваме, нали? Никой не може да нас спре. Дачо картон е готов, бе. Не ми пускат жена ми оттам, бе. От Испания. Не го пускат. Дачо картон е готов, Те ли? бе. Ще отиваме ли? Той на нас матанак, бе. И никой не може да нас закача, нали? Като отидем в Испания. Кой ще не закача? Ами ако вземат да набият техните хора, не могат, нали? Ние сме полицаи. Има ли вътре в колата всичко? Пистолети, автомати, всичко? Всичко има патлака, всичко. Човек е зареден. С патлац. И се нема полицай. Колко човека тръгваме? Колко човека ще тръгнем? Колко човека тръгваме? За там. Зависи от тебе. Ами, кога да тръгваме? Утре? Кажеш 6 човека, 6. 6 човека. 6 човека, добре, бе. Охрана. Охрана отиваме. 6 човека охрана. Какво направи ти, нали? Ти си виновен. Виж са. Ами сватба ще правим ли? Сватба ще ми направиш ли? Остави го да ти прави сватба. Спри се. Чакай, ще отивам в Испания с него да взема. Значи почва да ме да се става. Спри. Виж га, спираме да се вземем жената от Испания, ма спира. Чуваш ли? Нали има полицай? Кажи, ще отидем. Ще ти обясня, спри малко, спри малко. Добре. Ще ти обясня, спри.